съм Дителен Геймер. Днес реших малко да видя каква ще върви в Майнкрафт. Докато не се вижда хубаво. Така, да. Ами иначе така мога да играя с дефолт texture pack, но ако искате може да се играе с моят texture pack. Да, това беше от мен. И виждане YouTube, харесате моите предишни клипове, абонирайте се за мен, ако сега почите да ме гледате. Изгледайте по-тъпите клипове и ще се видим следващия път, когато кача. Чао!